И господин Петров, първо адмирации, доведохте Луис Гарсия в България и една страхотна инициатива на Пансбет, защото Ла Лига е марка, каквото и си говорим, Барселона и Реал Мадрид са запазената марка в футбол. Да, благодаря. Да, ние от Пансбет успяхме да успешно да приключим партньорството с Ла Лига и видяхте, те изпратиха Луис Гарсия, име, което няма нужда от представяне, така че сме изключително доволни от това партньорство. Вярвам, че то ще допринесе както за популяризирането на марката Паунсбет, така и за популяризирането на испанския футбол в България. Защо е само за 2 години договор? Аз очаквам да е по-дългосрочен. Ами аз смятам, че 2 години не е малък срок и е така доста добра основа да се развие това партньорство. То е с опция за продължаване, така че след тези 2 години най-вероятно сигурно ще продължим. Споменахте за това, че отбор от Ла Лига ще дойде и ще играе матч с български отбор. Да разбирам, че това ще е отбор, който е близък до Пансбет. Ами това е една от нашите цели в рамките на следващата една година да успеем да доведем така популярен от испанското първенство клуб, който да изиграе контрол с български отбор. И по-добре звучи да ти кажа Атлетико Мадрид Левски, примерно или Вилерал Левски. Да, в Испания общо взето, който и отбор от първа лига от 20-те отбора да изберем, но смея да твърда, че ще е събитие тук да изиграе с български отбор контрол. Знаеш, аз коментирам мача на испански отбор и това ми е много добре ясно. Сега те насоча към Левски, защото Пансбет изпраща, то още не е завършил, едно страхотно лято. Заделката с Ла Лига, Левски елиминира Паук. Да, ами тук това е нещо наистина огромно постижение. Изцяло това се дължи, нали, на хората, които ръководят клуба. Най-вече на Станимир Стоилов. Видяхме след като той дойде как преобрази отбора. Ръководството в лицето на Наско Сираков, на Иво и на Дани Боримиров. Не искам да пропусна някой, но това са хора, които ежедневно работят за постигането на тези резултати. Не мога да не те провокирам. Пансбет помогна много за идването на Роналдо, който за сега се оказва перла в короната. Да. Спомогнахме до голяма степен и ние имахме участие в цялото това нещо. Съм изключително радостен, че трансфер в участието, на който е бил и Паунсбет, се представя така добре. Преди една година всичко звучеше като научна фантастика. Сега е реалност благодарение на Паунсбет, на Мари Стоилов, Левски, мечта и лети. Да, с идването на Станимир Стоилов ситуацията се промени коренно в отбора. Видяхте как той преобрази. До преди една година не се знаеше той отбор под каква форма и как ще съществува. В момента е носител актуален на Купата на България и отстрани и Паук. Това само по себе си е достатъчен атестат за работата и на Станимир Стоилов, и на ръководството на Левски. Какво ще направи Пансбета, ако Левски лезе в групите на Лига Европа или конференциите? Ами ние ще сме едни от най-радостните хора, защото ние както партньори, така сме и големи привърженици на този отбор, така че за нас това ще е страхотен успех. Благодаря. И аз благодаря.